си тук, бе? Чакай. Какво да те чакай? Толкова ли с продажа ми, кажи, с това да занимаваш? Дето иска само да те обезчисти. Наистина искаме всичко да дадем, да тръгне хостела. При това положение имате хостела ваше. Водят към теб. Леко така, леко чудове. Ма не бе, и добре, то клиент като влезе в сайта, какво ще ви нищо? Боби, то е стар сайта. Ще види некадърността на... Трябва реклама да има хубава, трябва сайта да се промени всичко. Ама трябва човек, който разбира тези неща за партия. И да се чуем да са майм. През пръсти си я правя нещата. Значи, Боби, Софи, много ви моля, когато бар на хостел изцяло е готов, много ми е важно да ме назначите като диджей там. Ще правя такива партията и такива купони. Ти чакай да видим изобщо. Сега миничка, смисъл такъв. Да, дай Боже, смисъл да стигнем до там, обещавам, няма да стане. Да. Но за момента всичкото си е нашо, няма как да стане. Е, да, е, но нищо, аз просто подмятам от идея. Да си вика частното. Толкова ужасно снимано всичко. А, защо не е то нашия Дани? Да го извикам да направи и за сайта снимки, и за флайерите, да ги раздам. Ма Дани строите да знам. Между другото, рано рано се ти да зна. Той, Боби, 90% сигурно, че... Боби, това нищо не прилича. Стела се затвори в банята половин час и не излиза. Ужасно, трога по вратата, въобще не ми прияна. Не излиза от банята, отиде и изкараш от банята. В момента имам работа, като шо ме занимава с глупости, човек? Как глупости? А Боби, ти забрави ли, че ще пътувам за Сандански и ще спусна автобуса? Трябва да видя Леля ми. Добре, няма да спуснеш автобуса, но там ти ще закарам до автогара, такъв е проблем. Спокойно. Ама разбирате вие, аз не мога да отговарям в тази къща. Естествено, хостелът е по-важно от мен. Ми не е, но става проче в момента това на дневен ред, разбираш ли? Както го обясна? Ело и тя пищи от татка. А какво и става с тела, арестила? Ама тя от преди да беше тук, да не спиш. Абе, айде следите момичето, пишете. Вистия истории, бе. Топа! Айде не спря да чертаеш някакви работи там да пишеш. Какво правиш? А някой виждал ли Анна Мария? Аз си родословно дърво, какво си родословно? Аз трябва да си видя корените, трябва да видя моето слабо семейство и рода. Не е тук така, то се прави всичко с родословно дърво. Правиш ли родословно дърво? Много ясно, че ще си прави родословно дърво. Все пак трябва да знам откъде ми идва родата. А пък и ми е любопитно откъде се е получил толкова уникален човек като мене. Майко ми... Тихо сега, защото не мога да се следа след пра-пра-ба ми баска, да видя... кой беше. Аз ще имам да видя и Дани да говоря с него. Това момче се е заврял само в работа, брат. Една ще го правя, ли знаеш? Знам, ще го правя, именно за това... Да не мога си зарад. Именно за това ще го извикам. Тъпо, пък и не мисля, че е редно да се разминаваме с коридорите, да се кажем едно здрасти, да се говорим. Никога сме се разминавали, без да си кажем здрасти. Е, пък и не искам да дойде на закуска, заради това явно се обидена. Просто не искам да се извиняваш, защото малко бях остър в изказите си. Не, ми да, аз не мога да кажа, че наистина много ти си е досъх с нощи, обаче... Сега ти си имаш твоето мнение, всеки си има неговото мнение. Това, че добре, ти мислиш страшно за... Приемам. Да, не ми е приятно, че Митко ме смята за меркантилна, но в крайна сметка аз знам коя съм и не се влияя от чуждото мнение.
А пък и той го прави от ревност, така че няма да му се сърдя. Добре, аз днеска имам почуден ден, искаш да излезем. Да пускам фарчела, да се разходим из парка. Продават много хубава царевичка в парка. С масло и пармезан. Ако искаш, мога да отим да се вземем да се разходим. Еми, точно днеска да ти кажа няма да мога, защото имам среща с Саш. Аха. Разбрали сме се да ме водиш някаква нова френска пекарна. После на шопинг. Аха, аха. Значи, това Саш. Френски пекарни, шопинги. Защо му се връзваш на кълната? Так ли почваш, нормален? Защо за шопинг ще привлага. Ма не за мене. Дрехи, не знам за какво, бувчици, френски пекарни, чак. Не за мене. Това просто... пък колко е долен. Ще му помогна на него за избора на дрехи, за него не за мен. Той на мен нищо няма да ми купува, така че. Так ли започваш? Как се мъкни като някой... Ей, то Сашо и... Френски пекарни. Ало? Ало, Ана Мария, здравей. Здрасти. Ало, чуй ме, аз съм долу. Слизай направо, чакам те. Така ли? Добре, идвам, много се радвам. Ти си подранил малко иначе. И какво? Появява се той Сашо и тя зарязва всичко. Аз на една разходка не мога да я заведа. Еми, не съм те чула, извинявай. Живееш на тази къща. Добре, няма всички се образяваме с тебе. Добре, извинявай, не съм те чула. Какво правиш с тия слушалки първо? Взех си, банята. Взех си вана. А ти с слушалките ли се къпеш? Еми, исках малко се подпусна, си послушам музика. 40 минути. Аз бързам се пак, не може така. Как може такова добре, нещо? Добре, казах ти. Значи само ти кажа, че вече три пъти, три дена аз заради теб закъснявам. Добре, ето Лили. Чакам. Лили, виждаш, в момента в който те чух, веднага ти отвори вратата. 40 минути. Нямам търпение с Боби да се оженим и това безумно съжителство с 150 човека да приключи веднъж завинаги. Пръста ме заболяха на ръцете да тропам. Еми, по се опрати по-женски вие. Ами така, с значи това не е много. Това ли е правя това? Тя не се съобразява с никой. Боби. Влезнала вътре се слушалките да си взима душ. Добре, не нужда си къщи. Това нормално ли е? Аз вам си взе... Аз нямам да бъд падар на двете. То няма да кръща ме, Боби, аз ще пусна автобуса. Няма да спусна автобуса. Как може такова нещо? Казах ти нещо, ще те закарам. Ти места ме защитиш, ти пак. Ще те закарам добре, ами защото крещите за нищо, бъв човек. Това а Боби, не може такова нещо. Искам да отидеш да говориш с теб, а това не може така да продължава. Аз трети ден закъснявам заради нея. Аз съм си направила едни планове, тя ме ги разваля. Сега, ако изпусна автобуса, какво правиме? Пак ще ме прекъснеш. Ще те закарам, ти казах. Стига. Ти да ме закараш автобус, не можеш да го спреш. Спокойно. Какво спокойно? Добре, ще говоря с аз не, стига. Да. Значи, виж какво моето вече, защото вече наистина е писано от... Пак ли ще ме гониш? Тия... Не, няма теглана. Няма теглана, миличка. Просто искам един път завинаги да разбереш, че ти в тази къща си на кантар. Много добре го знаеш. Знам. Не е необходимо да си създаваш допълнителни проблеми с останалите сквартиранти. Бока. Аз нещо... Не, че нещо искам да ти кажа. Просто не е в твой... Как ти го кажа? Не... Не е, не е добре за тебе, да. Точно, разбираш, аз виждаш, че нито вижда, просто, отидете, разберете се двете, извини се за което, искам да това да се приключи, разбираш. Да си извиня? Да, просто го направи, извини се и искам това да свърши. За а? Какво да си извиня при положение, че аз абсолютно нищо не съм направила в момента, в който я чух. Добре, тя, ето, потвърждавам, тя току-що ми каза, че три дена полета закъснявам заради теб за работа. Сега ще заради си пусна автобуса. Да, защото висиш по... Не знаеш колко време е... Заради мен закъснява тя. Виж какво? Знаеш какво? Не, слушай ме, не. Слушай ме. Аз... Отидете се разберете като нормални хора, аз... без се карате и си направите някакъв скапан график, която ще използвате банята. Бока, първо, аз по график няма да живея. Ако на нея е толкова голям проблем, аз знаеш какво ще направя? Просто ще събера нещата и си тръгна. Съвсем спокойно, за да не преча... Не, наистина. Писна ми Теодора, аз да се държа нормално с нея, тя да ми пили на главата. Ето в момента никакъв проблем не създавам, пак някой ще ми вика. Разбираш ли? Просто си събирам нещата и си тръгвам. Добре, това ли искаш, не се тръгнеш? Да. Ху, окей, да значи аз на тегъл обаче. Да, да, ето. Окей. Аз напускам. Смазимаш това решение. Абсолютно. Добре, ху. Не може каквото и да се случи в тая квартира, сега аз излизам виновната. Супер унизително ми е и предпочитам да си взема нещата и просто си тръгна. Окей.
Може ли само е така да види отстрани как изглежда? Като размери ли са? Ами, да, не знам. Тя може би трябва да... Не, може би трябва да бъде така. Тя така трябва да, защото така е каските. Да. Така... Да, чудесно. Ти ги кажеш ти неща, ти ги... Аз ги казвам, обаче ти си имаш уникален усет, така че... Мерси. А между другото, сега, да не забравя, до вечер една моя приятелка има откриване на нейна галерия. Да. И искам да те поканя. Да те запознаеш с арт средите, защото си ми партньор. Супер, идеално. Обаче да си вземеш фотоапарата, защото моята приятелка настоява да и се направя снимки. Ми, това е хубаво тук, обаче момента няма апарат. Е, как така нямаш фотоапарат? Еми така. Мисъл, случиха се ми неща и мисля, но може да го заложа. Но още малко ще си го взема. И без не тук долу заложа, като съм го заложил. Разбрал съм се с тях, пазят ни го. Ще си го взема. Да, имаш ли някакви проблеми, които могат нищо да помогна? Нищо фатално. Ще се оправя. Наистина. Мерси. Откакто познавам Дани, ми прави впечатление, че е все нещо огрижен. А когато един мъж е огрижен, или става въпрос за жена, или за финансови затруднения. Study hard, get your lesson, whatever goes down, don't take no mess. That's what my mama told me, that's what my mama said. You done already beat the rest, what's one more round, you still the best. Ало, какво правиш, бе, мамо? О, Коки! Какво става, бе, Коки? Пак ли си се забъркал в нещо? Не, в нищо не съм се забъркал. Звъна ти. А какво? Пак ли пари ще искаш? Не, обаждам ти се, защото искам да говоря с теб. Трябва ли да искам пари, за да се обаждам на майка си? Слушай ме внимателно. Какво става, бе, маме? Така, слушай ме. Права тук едно родословно дърво. И много ми е важно да ми кажеш, има ли някой известен в нашия род? Да, че какви известни да има? Нямаме, обикновени хорица сме си в нашия род. Е, хубаво обикновени, някой необикновен ми трябва. Ми, необикновен, необикновен, като сета, една неля имаме, дето се е родила с 4 пръста на левия крак. Мамо, не ми трябват недъгави, а ми трябва някой известен, който го дават по телевизия, някъде по вестници да го пишат. Е, известни. Помисли, от твоя страна, от нататко, помисли. А бе, знаеш ли, като се замисля, знаеш ли, че на баща ти там в родата, ама как братовчет ли му е, какъв му е, ама някакъв далече родина му се пада Орлин Горанов. Нататко? Верно. Добре. Чакай сега. Така. Пиша. Орлин Горанов. Еби, че то като Орлин Горанов ми е ромина, що не почна и да пея? Ще се запиша на едни курсове, ще се научи и ето още един талант. Кажи с две думи, как си? Какво си? Нищо много съм. Добре. Ето сега подготвяме ни работи и ще ставам актьор. Аз става актьор. Да, даваха ме. Тук в някои неща снимах. Не са много големи роли, ама ще ме дават по кино, по телевизия. Ще ти разправям. Искам да се обадиш, да питаш и ще се чуеме. Да, ще ставам. Ще видиш, много известен. Айде, ще се чуеме, защото имам работа и искам да питаш. Чули? Чуеме. Айде, отдавам на тебе. Айде, чао. Успех, мам. Да. Аз трябва да излезна навън, да направя няколко срещи с млади художници, така че сега те оставям. Добре. И ще се видим по-късно. Да, окей? Мога. Да, разбира се. Си. Моля. Добър ден. Добре. Здравейте. Здрасти. Добре, останете за сега. Добре, чао, по-късно. Приятен ден. Хубави за вас. Остава, джентълмен. Винаги, кога съм бил. Кога на мен никога не си ми го правил това? Коя е мацката? Съдържичката. Да, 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 офиса, да. Супер. Тя държи галерията, аз съм си тук. И така е. Ти по какво?
Идвам, понеже с Боби обсъдихме нещо и мислим, че може да ни свършиш една чудесна работа. Да. За по-добър от тебе не се сетим. Понеже правим флайери на хостел. Да. Искаш ли ти да дойдеш по-късно след обяд и да снимаш хостела и да... Добре. Да може да ги направим. Добре, добре, ама аз нямам апарат. Нямаш апарат? Се нямам случва апарат. Ами дълга история. Са... Добре, виж, ти можеш и какво ти дам, това ще снимаш по принцип. И пак ще направиш нещо от хората. Обаче не знам дали ще свърши работа. Аз имам един фотоапарат, но той не е много леко матюрски. Ще направи с телефона, като трябва смисъл. Ще свършим работа, спокойно, няма страш. Ще го видя къв. Добре. Значи тук... Добре ли стана? Просто. Уникална ами е. Когато водиш любов... Само това ми остана. От нея. Дани, виж, не съм човека, който ще ти го кажа, ама... Моля да не се затваряй тук. Не се превръщай в някакъв работохолик, само заради това прекрасно създание. Само това ме разсейва, виж. Това ще ти изиграе някоя шега, моля те. Няма да ми изиграе шега. Спокойно. Излез, разпускай малко, забавлявай се. Живей си живота, млад си още. За какво трябва да се затваряш? Добре, си за окей. Благодаря. Знам, че ти е трудно. Мерси. Оценявам. Хайде се чувам по-късно. Хубаво, айде. Къде и колко? Добре. Айде. Айде, чао, хубав ден. Подобно. Много ми е мъчно задание. Не искам да го гледам така, не искам да се затваря в себе си и да продължава да се вглъбява в тая любов. Искам да му помогна, но той страни от нас. Пренеса целия багаж. Дай много... ти помогна с него. Не, няма нужда. Много ти благодаря. Много ти благодаря. Няма защо, но нали знаеш, че ще е време. Спасяваш ме. Няма, няма много значение, дълго време да позволи Денис да седиш тук. Спасяваш ме просто в момента. Е, за нищо, айде, идвай. Айде. Идвай да си... Да ми дадеш друга стая или... Остави си го е там някъде, какво ще го оправим. Ох, и сядай. Съм направил нещо капнало. Какво прави? Какво прави до сега? Какво мога да правя? Казвам, че влачи в торта. Да. Драги дами, подът в коридора е мръсен. Ти защо не си взе пантофи? Защо не влезе с пантофи? Ти си с обувки. Всичко е мръсно сега. Ама... Кой ще чисти? Ама те не са кални. Айде стига и ти. Да, то оставаше да са кални. Мръсно е в коридора. Вземи си пантофи. Не ходи по обувки. Добре, има си правила в тази къща. Аз не виждам да е мръсно. Не, има си правила в тази къща. Нямам пантофи. Лошо. Къде да се измъкна? Ай, тук голям олигофрен, бе. Какви сте тия... Оф, май, това ще е да не ходи тук с такова и да пръска за микроби. Тапака. Еми, какво иска от мене? Просто си отвратително. Не, не виж как паднаха. Еми, тъпо стана, но... Еми, стол стар език. Какво очакваш? Кармата ти, човек, е задръстена. Е, така от някакви лоши неща. О, ще я карми. Стига си я карми. Трябва да действаме по списъка. Въобще не ми вика и стига с тия карми. По списъка? Еми, да. Заре е права, че имам остър език, ама какво да направя? Казвам каквото мисля и просто съм искрена. Кам, ще спусна автобус. Няма да изпусташ нищо. Как няма? Ще кара колко се може по-бързо. Чао, момче. Боже, молец, карай внимателно. Да, стига да няма задръстване, ще стигнем. Не се присъя. Няма, ще стигнеш това бързо. Тръгнахте ли? Да, че закъсняваме вече. Наистина. Е, не го добре. Автобуса, ще чакаш с мен. Стига, бе, как ще го изпуснем. Айде, айде. Чао. Чао. Хора, време е да празнуваме. Задължително този момент трябва да се отпразнува. Кой? Стела си замина окончателно. Това е най-хубото нещо, което ни се случва в последно време. Давайте, започваме подготовка. Айде. Много се ентусиазирам. Да, разбира се. Това е най-хубото нещо. Как? Айде, почваме ли?
Давайте. Орлин Горанов ми е чичо. Кой? Какво говори? Какво говориш ти, бе? Орлин Горанов ми е чичо, бе. Вие не разбирате ли? Вие знаете ли как изобщо се прави? Чакай, дай да видя. Това е родословно дърво. Знаете ли как се прави? Колко много усилия изисква това? А на мен крал Артур ми е Войчо. А откъде го гледаш това? Така. Знаеш ли? Да, бе. Прадядото на Орлин Горанов е бил актьор в... Кво пише? Виж какво пише? Виж какво пише? Бре! В Държавния театър. А? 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 Няма какво говорим. Абе, в нея си тече актьорска кръв. Аз няма какво повече да обяснявам. О, Коки, моля ти се, бе. Ма тя актьорска кръв, ама ай кажи ми най-накрая какъв той картон, къде го държиш цял ден. Това е черновата. Тука се прави оригинала. Ясно ми е, че завижда, защото няма такива хора в родословното дърво. Техните са скучни. То всъщност май изобщо няма ти родословно дърво. Буржуазията. Там, където е картината на Боби, това се маха и се слага и това нещо. А може да направиш? Да знаете ли... просто с кой живеете. Родословно дърво може да направиш, защото аз знам, че крал Артур наистина ми е бил Войчо. Моля, а, да видим сега кой. Айде хора да празнуваме, бе! Изобщо не ме занимавай. Ти си трябва твърде да... обикновен да се занимавам. Ти това наш какви усилия изисква и, Коки, дай да не и връзки и какво ли не. Да се обаждам аз на телефони, на работи. Добре, че имам и в общината познати. Да ми вадят задни дати и неща. Въобще... Какво сега? Дай да видим списъка. И какво ма да огледаме сега този списък? Не си извиних на шофьора. Е, ама ти на един шофьор се извини. Му платих. Е, какво като си му платила и като си му се извинила и айде, вече спираме. Дай малко да върнем лентата. Ви сте хора. Ама да връщаме... Колко... От гимназията? Що това цял клас бе? Нещо такова. Бях малко... Еми! Еми! Сега ти... Я ми разкажи за Роси. Какво искаш Роси? Да им звъня ли? Да, ще им звъниш. А, Роси. Айде, давай, не, Роси, Роси коя е? Значи тя е една натикачка, матикана, нали, се прави на много интересна параликата, голямата. Аз викам, ху, отиваме на едно зелено училище и аз разбрах, че тя се напикава, нали, докато спи. И нали, тя иска да се прави пред момчета на много, много важна, на всички, нали, да я харесва такова. И аз като разказах на всички, че се напикава, и абсолютно всичките момчета, край, и не си хвана и гадже въобще. Не мога да повярвам, че Стела е вършила такива гадости. Добре, айде. Хващи телефона, Роси е първата. Ти? Не ме гледай. И какво да й кажа? Здравей! Не ще й се извиниш. Аз на нея имам... А, имам го. И да го няма, ще го намерим. Давай. Ами, айде. Ти, Роси. Признавам си, била съм много гадна, обаче пък повечето си го заслужаваха. Надявам се цялото това унижение да си струва. Ало? Ало, Роси. А, здравей, yeah. Стела е. Стела е от гимназията. А, искам нещо да... Кво да правя? На мястото на тези хора и аз щях да отрежа Стела. Но тя трябва да опорита и да им се извини. Оферта, последна цена, 400 лева. Ако ви устройва, много добра цена. Обах ти се главно, за да, нали, да излезам и ако мога по някакъв начин да ти извиня за, за всички дете, глупости. Бранко, искам да те запозная с... Един списък на тези хора, които си наранила и да видим как можеш да им се извиниш. Списък? Да. Това ще е цял свитък, бе. Хубаво, няма апарат. Е, как така нямаш фотоапарат? Еми така. Мисля, случиха се неща и мисля, но може да го заложа. Ние ще правим флайери на хостела. Да. Искаш ли ти да дойдеш по-късно след обяд и да, ги... да снимаш хостела и да... Добре. Да може да ги направим. Добре, добре, ама аз нямам апарат. Нямаш апарат.
ме водят към теб. Добър ден. Добър ден. Кажете, интересувам, изкупувате ли златни пръстени? Да, изкупувам, има и нещо. Е, за това. Добре, продавам. Цена. Ще ми предложите. Момент. Може би това е единствен начин да спрямо за нея. Продам го и да се свършва. Токи така ще мога да си взема апарата обратно. Което мога ли да ви оферта? Последна цена 400 лева. Ако ви устройва, много добра цена. Не, няма да го продам. Отказвам се. Е, добре. Порвете на друго място, ако има нещо, може да се довижда. Благодаря. Проблема не е сумата. Офертата е повече от добра. Просто не мога да го направя. Чувствам се, сякаш продавам рая. Да, майко, кажи, какво стана? Обади ли се? Здрасти, майче, нали ти обещах да ти се обада? Да, кажи какво стана, бързо. Ами, питах маменце, да? Обаче звънях на баба ти, на тоя, на оня. Ами, нямаме известни. Всички да са били кравари и овчари в нашата рода. Моля? Ами, обичаме... Всички са били кравари и овчари в цялата ми рода. Да. Бе, ти подиграваш с мене. Как може? Ма какви са тия хора? Аз не мога да си обясна как може ние такава голяма рода, всичките кравари и овчари. Ма какви са тия? Ами обикновени хора са, работливи. Ма няма ли някой интелигентен поне? Е така, нещо начетен дори да е. Как... Мене ме е срам от вас, бе. Абе единственото, което успях да науча е, че прабаба ти Веска е била съученичка на Йордан Радичков. Само това успях да намера. Така ли? В един клас ли са били? Един клас. И на един чин са седяли? Е, най-вероятно на един чин сега. Откъде са знам? А прадядо, само да те питам последно, прадядо тогава на казармата ли е бил? Еми, може и така да е било. Те са оженили на бързичко. Откъде да знам? Да. Добре, майко. Хубаво, ясно. Окей, айде ще се чуваме. Чао. Айде, манче, до скоро. Чао. И знаех си, че има нещо в мене. Не може само овчарска кръв да тече във вените ми. То е срамота. Винаги съм вярвал, съм си мислил, че ти един ден ще станеш много добър овчар. Винаги. Я си гледайте работа. Йордан Радичков ми е рода. Отделно. Тук сега съм си отворил на телефона. Известни личности да ви име. Да, да ги. Берковица. Сега. Значи, чакайте малко само. Виж само да ти кажа нещо. Ти... Няма как да очакваш да си на някой някакъв, защото просто си не, безподобен, разбираш ли? Доньо Донев е от Берковица. Тук 100% е имало игра с някоя моя прабаба. Честно казвам, въобще не съм чудан Доньо Донев да е създал Коки. Той не е човек, той е пълна карикатура. Иван Вазов е бил съдия през 1879 година. Е тук некъде с някоя моя баба или братовчетка, ако не е имало, нали, да не казвам, ама е имало. Иван Вазов. Избирай, че не ме ми писна вече. Тишо. Не. Следващо. Не. Няма не. Ти знаеш ли на... Знаеш какъв е? Той какво? Беше най... Еми, беше най-гадният, най-мазният в училище. И какво като е бил? Сни такива глупи, като... Най-накрая ще се отказваш. Ма не искам да говоря още с него. Аз го въртях на малки си пръст, такива задости му правих такива... и го унижавах. Не искам да ги слушам такива. Взимаш телефона и звъни. Какво му кажа? Не ме гледай. Извинявай, че... Извиняваш му се, да. Те правих на олигофрен. Биваш му, честно. Ей, сега ще видиш. Още. Тук вече ще са върха на... Тишо?
Да. Стела е от гимназията, ако ме помниш. Какво? Стела, здравей. Да, здравей. Какво живиш? Какво става? Просто извиня и така, за да ти се извиня за всичко, което съм ти причинила, защото се сетих и ми стана наистина много гадно. И... Стела ти ли си? Еми да, точно това е. Правя някаква промяна в живота си и искам да се реваншираме и се извиня. Така че, наистина, съжалявам за всичко. Да, ли да е по-добре да се видим да ми кажеш тига неща? То е хубаво да се видим, ама аз не съм в Лом, така че няма как. Преместих се в София. А къде си? София се преместих, да. В кой квартал си, защото и аз съм в София. О, така ли? Видим в центъра, ако искаш. Хубаво, добре. Да, няма проблеми, щом си в София. Сега ще трябва да гледам с най-противния тип ever. Не стига, че деня ми беше отвратителен, сега това беше просто капак. Не, не искам да излезем с него. Как няма? Ще излезе с него. Добре. Ако толкова те притеснява, ето аз ти обещавам, ще дойда по средата на срещата и ще те взема. Няма да е по средата още самото начало. Не, няма да е по начало. Не. Извинявай, да, беше ми приятно, едно на здраве, айде. Няма. Обещаваш? Обещавам, ще дойда. Личното извинение очи в очи ще помогне много на Стела да изчисти кармата си. Да. Чакай. Защо? Защо? Ма как? Как си го... Не мога. Ма не, чакай да... малко. Не. Моля ти, си искам да го приемеш. Настоявам. Ма нали защо си го направил? Не мога да разбера. Защо съм го направил? Това е моя работа, защо съм го направил. Освен това знам, как че... Как успя да го вземеш? Смисъл там, нали трябва да... Виж, това е... Как разбрах, коя е заложата къща, смисъл? Значи мога много неща да направя, така че остави, аз да решавам как съм го направила. Не ме разбери погрешно, супер се радвам, ми съм изненадан, много приятно, обаче... Не, ще ти върна всеки един лев, ще ти върна до последната стотинка, ще ти издържа. Харесвам Дани много и смятам, че той е един талантлив млад творец. Освен това, сумата за мен изобщо не е голяма. Днес направих щастлив един човек и за мен това е достатъчно. Не, много ти благодаря. Не знам как казах това да кажа. Повтарям се вече. Да, знам. Да ти напомня, за вечера нали се видим на откриването на галерията на моята приятелка? Естествено. Но... С фотоапарат, но не да. Го забравиш. Бе, да, аз винаги сигурно се сме. Обаче преди това ще ходя да свърша една друга работа. Добре. Както ми е апарат и... Наистина не знам какво ти казвам. Ами успех тогава. Благодаря. Да. Ще се видим. Айде. Чао. Чао. Това е уникален жест, но не знам дали трябваше да приемам, защото ме обвърза човек, който въобще не познавам. И само се надявам за бъдеще да няма някакви проблеми. Здравей, Коки! Абе, че ми изкараш такава, бе. Какво става? С ниско кръвно съм. Но не дей така. Проучих... Прави си родословно дърво, искам да ти кажа, че цялата ми рода са само с хора, които въобще е известни. Значи говорим Орлин Горанов, Йордан Радичков, Иван Вазов. Има и други, ама са няма ти ги изброявам всичките, защото нали, аз не искам да се надувам, то не е важно. Супер. Просто всичките са артисти, аз трябва да се занимавам с изкуство. Ми то няма един човек, който се занимава с нещо друго. Всичките са в изкуството. Просто аз трябва да съм... Това е много добра идея. Защо не кандидатстваш надфис? Той малко по-надолу може да ходим да видим какви са изпитите. Какво да кандидатствам там? Актьорско майсторство? Как? Какво? Да. Да, може. Знаеш, между другото, че аз
съм роден да съм актьор, защото аз просто много добре се справям. Психически още не съм готов да уча висше образование, но пък в същото време идеята изобщо не е лоша. Ти ще кандидатстваш с мене, нали? Не, аз няма да кандидатствам, все пак имам други планове. Какви други планове? Искам да уча право. Право? Да. То не е лошо. Не е лошо. То даже е секси всъщност, защото е една адвокатка, ма така издокарана като тебе, отива и в съда. Пледирам и не съм съгласен, че той е виновен. Ти ще ме защитаваш нещо, ако направя някоя глупост и ще ме защитаваш. Вярно, че Коки е голям фантазьор, обаче според мен става за актьор, защото говори пълни небивалици, а в същото време и му вярваш. Какво става, Сис? Трябва да викам тук решенки това да ти кажа нещо. Кво? Седни. Кво има? Не, да ти кажа, че вече не съм в квартирата. Напуснах. Излезох се. Кво означава вече не съм в квартирата? Не съм в квартирата. Какво пак стана? Изгониха ли? Никой не ме е изгонил. Изнесох се. Стана там един малък скандал с Лиляна. И какво? Нищо сериозно, обаче просто реших, че там не ми е мястото човече. И защо винаги случва нещо с теб, когато мен не няма? И защо винаги тя трябва да е виновна в случая? Много обичам. Добре. Айде. Айде, по-същи. Там на позвали социална лето правиш чу. Айде. Чао, Мичко. Обичам се, чао. Мислиш, когато ме обича. Некой да ми обясни, какво е станало сестра ми? Какво? Мишо. Пак те разбрах, че не е в квартирата вече. Какво е станало? Спокоен съм около ми, защото... Това са спокоен в момента. Значи сестра ми исках да е до мене, защото в момента точно зануждах на да подкрепа. И пак е станало някакъв скандал. Първо, слушай ми, чуй ме. Не да скачаш като заек. Чуй ме какво се слуши. Сестра ти само да реши изтърна, да вираш. Доведе при мен, когато тръгвам с кошка. Кога напраса? Да се моля да остане какво. Защото кой знае какво се случило, врача пак там. Пак са се карали с Теодора, с това. Много добре знае как всички се държат към нея, бе. Ама нищо не е станало, сестрата сама каза, искам да се тръгвам, точка тръгвам си това. Какво да направим сега? Успокой се малко, да не знам, че ти е напреднато. Попреспокой се. Много ми интересно, как ще въртим общ бизнес, като постоянно има някакви драми. Единия се кара с другия. Това е пълен абсурд. Страшно, аз това не мога да го направя. Гледай, за какво става просто? Два монолога, задължително драматургия, един драматичен, един комедиен, една басня, едно стихотворение, отказ от проза, една песен, един танц. Леле, ама това е много. Ма аз няма да мога да го направя, това е прекалено. Как няма да можеш, аз се стегни. Аз ще ти помагам, обещах ти. Казах ти, че ще ти помогна да се справиш. Все пак, това синя кръв тече във вените за такива родни, как няма да се справиш? Да, бе, то е така. Аз това го знам, обаче ако взема да се изложа, нали се сещаш какво ще стане? Ти това, виж колко текст е, това знаеш как се учи. Как и отделни се... песени, танц. Няма да се изложиш, напротив, ще си научиш всичко и ще ги разбиеш вътре. Сигурна съм. Решено е. Започва нова ера. И то не е каква да е, а ерата на Коко актьора. Не, сериозно ли? Сериозно? Това ти ли си? Аз съм. Аз не мога да повярвам. Здравей! Здравей! Не мога да повярвам. Седни. Сядам. Къде си очилата? Спокойно, тук съм. Не. Не притеснявай. Вау, Тишо. Запознай се, новия, нали? Да носи ти новата стела, надявам се. Надявам се. Кажи, каква е тази промяна? Аз не мога да повярвам. Промяна? Къде си очилата? Ами, направих си операция. Не мога да повярвам, че Тишо за такова кратко време се е превърнал от най-големия грозник в училище в супермодел. Исках, обах ти се главно, за да, нали, да излезам и ако мога по някакъв начин да ти извиня за
За всичките те глупости, които съм правила, докато сме били в училище, всичките обиди, защото наистина се чувствам много кофти поради тази причина. Адски гадно постъпвах през цялото време и наистина искам да се извиня за това нещо. Няма проблем. Ами то не че няма проблем, просто аз не мога да повярвам. Не мога това да повярвам. Това е самата истина. Аз съм си същия. Просто съм си 40 кила по-малко. И брада. Да. Вече не си с мустака. Не, вече съм с цяла брада. Като се така ти се подигравах, наистина много съжалявам за това. Няма нищо. Ма хубавото е, че това поне на шега го. Тишо се оказа и благороден. Аз не мога да повярвам. Цял ден ме псуват по телефона, а пък той се държи толкова мило, въпреки всичко, което съм му направила. Докъдеш? Или стига да сега преиграваш. Не, не по-настоя, не понесеш. Чакай. Преиграваш малко да се спа. Изправи се малко, защото си се навел и малко по... така, впечатли журито. Покажи му, че да изиграй това, което четеш и моля те спри да го четеш. Ти го четеш вече за шести път. Чакай малко да се съсредоточа. Добре, давай. Да бъдеш или не? Това е въпросът. Не, дали не, е по-достойно не, да понасяш... Мислиш ли, че журито няма да изгони след втората секунда, ако продължаваш така да го четеш? И тази Вадина пък голямо режисьор, че се извади. Направо душичката ще ми изпие. Да бъдеш или не? Въпроса. Не, смърт. Мисля, че първо трябва да го научиш. Най-важното нещо е да го научиш, моля те. Изиграя тази смърт. От рецитирането разбрах едно нещо. Тая актьорска работа е много трудна. Много се изморяваш от нея, бе. А от Шекспир разбрах нещо друго. Гладен седиш и корема ти кракори и не издържаш просто. Ще отида да взема една биричка каква и е бира? Моля те, колко е чай? Как може бира? Какво ще се случи с гърлото с тази бира? Не. Едно чай, че сега ще не, вземе. Чай, че няма. Това, дай тогава е, продължаваме. Чай не. Аз от чай ме заболява гърло. Еми... Така, до заспива ще стигнаме. Здраво. Ей! Здравейте! Как беше? Здрасти! Да ви запознавам, най-добрата ми приятел. Зара, приятел ми е. Какво приятел? Аз само да те подсетя за вечерята след един час. Сестра ми нещо. Извинявай. Човек, моля ти се, не съм пазарува. Сестра ми ще дойде с бебето, човек. С родата и с не знам си още кой. Нали сещаш какво ще стане? Ти нещо направила ли си? Еми, нищо не съм направила, нито съм пазарувала, нито нищо. Аз за това дойдох до тук. Звънях ти, телефона ти, не знам къде. Еми, в част. Еми, да. Ами, аз... Случва цитки неща, да? Сори, ама ще ти открадна. Аз ще си я взема друг път, няма проблем. Еми, добре. Ще друг път. Както се разберете. Си направим някакъв нещо, ще уредим. Да, ще се чуем. Звъни ми или ми пиши. Айде, човек, малко по-бързо всичко, защото... Още утре. Добре, тръгвам, айде, тръгвам. Мале, колко е як то Тишо, а та Стела какви неща ми говори за него. Ми, тя ако не го иска, с удоволствие ще си го взема. Леле, Стела, това ли е то Тишо? Тихо да не чуе, да. Това е аз на папа. Вижте, де, идва и аз съм... Знаеш колко бе? Той беше супер грозен даскал. Беше направо. Абе, грозен, я кажи как ми им среща. Еми, като гледаш перфектно, той много мил, много готин. Говорихме с там, се б***хме за миналото, какви глупи сме правили. Виждаш ли, кармата работи, като си добра, готина, правиш яки неща. Хубе. Виждаш ли какво яко парче? Добре, айде, така е, права си, ето. Еми, права съм. Доволна ли си? Бе, права си. А ти, що написа един SMS да ми кажеш да не идвам? Аз при... бе... Те аз бях забравила, че идваш. Може да си представиш колко се облякох? Ама, забравила, не, слушай, то по-добре стана. То нормално, да. По-добре стана, скаш, защото сега има някакво напрежение и ми каза, че ще ми звъне да излезе. И Саша е в очакване.
тук. Точно. Вече си мисля, че няма да дойдеш. Какво стана? Имаше малко ексцесия, но... Добре, няма значение, важно е, че си тук. Ела да те запозная с един супер заможен човек, който има много фирми и може да ти направи голяма поръчка за снимки. Супер. Бранко, искам да те запозная с Дани. Ами, не се познаваме с Дани. Ама, как така? Извинявай. България е малка. Сигурно е така. Извинете. Да. Бранко, може ли за момент? Искам да се намериш, към ще нещо към? Не, няма проще. Нещата са сериозни. Тябва да тече. Да. Дей, как си? Добре, съм пак. Да, не бе, имаш нещо общо тази госпожа? Не, общ бизнес само. Извинете. Да, не искам да се запознаете още хора. После ще се видим. Да, да. Не мога да ми помага повече по никакъв начин с пари. Беше супер кофти за всичките неща, дето съм направила. Това е минало. Минало ли? Нека пием за новата Стела. Слачо, ще ти купа. Е, как се случи в мъжки магазин? Не, ми я купих. Бе, как се случи в мъжки магазин, дойде ти купи. После ми обясняваш, аз не съм продал.